с червените потевратци и бе отбора, който все още не бе отбелязвал гол през първото полувреме. Тогава това се случи, случи се и сега. Вече постепенно врачани започват да обръщат тренда. Много сериозен простор пред Момчил Цветанов. Той не загуби абсолютно никакво време. Отбита топка Даниел Генов. Добро решение първоначално. Горично Спас Георгиев действа непозволено. Ударът и на Момчил Цветанов с силния му ляв крак. Стефан Велев ще шутира с левия крак. Блокиран. Впоследствие от въздуха. Його Барбоса. Има нужни опит, има нужното самочувствие и класа, разбира се, Момчил Цветанов, за да действа по този начин. Както и разбира се, карт-бланш. Спас Георгиев. Сякаш не бе точно това, което... Бубакар Траоре напред, все още никой не може да го спре, излиза на чиста позиция. Каква намеса на Ханкич! Разбира се...